издание на Техно отново ще обърнем поглед към хората, които правят електронна музика у нас. Тях няма да ги чуете по радиото, все още ги няма и в класациите, въобще истински дълбок underground. Дали това ги отчаива, има ли предубеждение към музиката им, защо не се купуват български албуми и въобще лесно ли се прави електронна музика в България? С тези въпроси навлизаме в зона 204, зоната на Ники и Тоше. Здравейте, аз съм Тоше, това е Ники. Аз съм Ники. А ние сме в зона 204. Началото започна през 92-а и 3-та година, когато слушахме по-танцуални стилове. Минахме през доста етапи и вече докато се събереме да правим определения стил музика, бе изминаха доста години. Начинът на правене на музика за нас е в началото с секвенсъра, т.е. секвенсър и синтезатор. Не сме започнали от компютъра. Компютъра дойде много по-късно. И цялата идея е просто... Мисленето е съвсем ми се промени, като мислиш по начина както мисли една такава машинка, а не както мисли компютър. В общи линии, само да допълна, компютъра за нас е като едно помощно средство, с което успяваме да си донаредиме музиката и в крайна сметка да го използваме за компенсация на други техники, които все още няма. Първо започваме от звукът, правиме си звуци, след това ги подреждаме по някакъв начин, гледаме дали звучи хубаво, как е, какво е настроението в даденото парче и дали звука е подходящ. Защото ние не държиме толкова на семплите, ние предпочитаме сами да си ги направим. Разработваме всеки един луп самостоятелно. Нямаме семплирани готови ритми, смисъл такъв с касата, за всичкото, само просто нашия компютър лекичко да е попроменил нещата и да кажем това е наша песен. В смисъл, аз буквално като седна да правя неща в нас, после да ги занеса в тях, да ги дообработим и така нататък, започвам от голата каса, наслагвам, променям, изкривявам, правя, струвам, докато получа филинга, изобщо докато се издуе самия ритъм, докато тръгне. И оттам насетне вече решаваме какви звуци да се сложи и така. Първо аз искам да кажа, че съм започнал така именно като диджей, смисъл такъв, свирил съм известно време. Като такъв съм се старал да черпя информация от различни стилове. За момента изобщо така утвърдени за мен любими стилове са биг бит, трип хоп, хаус, изобщо широк кръг от съвременна така клубна музика и не на последно място, разбира се, техно музиката. Това е един, може би, така малък конфликт с всичките тези неща, които изборих, но определено там е нашата страст. Ами аз съм се занимавал малко с музика, но това е, може би, защото всичките в нашата фамилия са музиканти и просто някакси така се случиха нещата. Аз съм човек, който обожава скречовете и чувства ритъм. Значи в България нещата седат по такъв начин, че дори и да бъде издадено нещо, то няма да има продажби. Тоест, при нас не е завъртяно това колело. Правя сингъл, правя клип,
парчето тръгва и то се продава сингъла, след сингъла се продава албума. Тук няма такова нещо. Правят се клипове, издават се дискове и касетки най-вече, което е глупаво. И седат по някакви рафчета в някакви магазини на, кажем, ефтина цена, нали, за българския стандарт, но никой като погледне просто цената и си казва българска група, а че поредния буклук, примерно, и не го купува. Да, има и още нещо, което е общо известно, в смисъл такъв, определено в техномузиката, изобщо за техноизпълнители, така електронни изпълнители, много важно нещо е неговата музика да бъде предоставена, да се пуска от диджей, т.е. да бъде на винил, да бъде удобна за пускане от тях, така че което си харесва, да, не някой парче, някой диджей си го харесва, просто да отиде да го издърпа и да си го купи. То, разбира се, хем ще бъде на по-тънка цена изобщо. Има шанс, обаче ние дори нямаме и завод за плочи. Има доста хора, които правят доста добра музика и си стоят и просто нямат шанс да тръгнат на някъде. В смисъл такъв, опитват се да направят нещо, но никой не ги е чул. В смисъл познавам хора, които правят изключително добър хаус, диско хаус, такъв, който в момента определено би могъл да се слуша. Хора, които правят добър биг бит, трип хоп, drum and bass. Това са хора, които някак си са малко така интелектуално настроени и поради целият този механизъм си стоят вкъщи. Щом не сме се отказали толкова години, мисля, че няма смисъл да се отказваме. Все пак това е нещо, което ни вълнува, това е нещо, което може да ни отпусне в момента психически. Мисля, това е най-важното за нас. Сега не знам дали точно имаме бъдеще, това зависи от много неща. Но се надяваме да има бъдеще, защото мисля, че за една малка държава трябва да покажем нещо на света. Просто за да може да имаме някакви изяви по света, ние трябва първо тук да станем известни, за да ни поемат от някъде другаде. Аз мисля, че всяка ера е запомнена с нещо различно. Тоест, а да речем, че диското е примерно било 70-те години, хард-рока, да речем, е било 80-те години, да речем, е 90-те години някакъв друг стил и вече 2000-та година съвсем нормално е да е техно. Или казваме, че време е за техно.